Здравейте! Това е втори епизод. Това е втори епизод на тази игра. Извинете, че се ядосвам. Просто ме ядоса. При малко се опитах да запиша същото видео и ме ядоса. Отиваме тук. Вчера минах две мисии. Да, айде. Това няма да говоря, не мисля да бъде. И се изпълня тази мисия. Да, хора, утре очаквайте третия епизод. Защото забрах камерата. Извинете, че ме вкарах в някакви сайтове. Имам вирус на телефона ми. Това е втори епизод, да. Казах ли? Нищо да гледа реклами. Ако искате на други раповредици, пишете. Чакайте само да си взема патрони. Защо трябва да го гледаме, защото трябва да взема патрони. Извинете, че ви карам да го гледате, ма... Иначе бъгва телефон. Вече имаме патрони. Трябва да гледам още на видео, а не. Няма да гледам. Добре. Ще използвам.
Сейчас что там зомби-то? Причем он с иголата за шутку. Там где он что-то опусти. Самое другое даже где он что-то. Трагу порох. Трагу продаем только на что-то. Идем пак. Забили место пушка. Я вспомнил на две месяцы и приключен. Утре пак. Тихо, что собрался. Извините. Те кучи особо разыказах. А потом беше бебе тук от ред. Пошел, что бях аз. Аз и братки глупости понякога. Написал тук. Сега трябва пак да стреляме зомбите. Това е куче. Това е зомби куче. Мислих, че дробна нещо. Нищо. Какво? Стотинки ни даде. Две голд, един бандаж. Куче. Дали ни патрони. Пак патрони да си вземем. Ако ме чувате добре, сега записвам друго приложение.
Reisekleidern, ne? Okay, das ist gleich der erste Episode von meinem Kanal. Ja, gibt es auch Sterne als Patroni. Ist mir gut auf, wie das lesen wir. Ich sehe nicht, dass mein Telefon an mir wagt. Steht ein Virus. Kata ko ay mi da ni fake preview. Yun chitra vikaro. Ma. Yun chakit samu da sa zavia. Още една рекламка ще изгледаме. И сме готови. Готови сме. Извинете, че ви накарах да изгледаме три реклами. Така, продължаваме. Това оръжие е по-мощно, както виждате. И това. Тя играта ми даде. Така. Трябва да хакваме. Беше лесно. Наши зомбита. Значи няма гледаме. Си отиваме в градчето да продадем едно нещо. Първо е там си. Вон това искам да взема. Се отиваме пак на тази мисия, ще минем друга мисия и свършваме този епизод. Тази още не свършваме.
поискате малко в камера да ми намиси. Пишете под това видео в коментарите. Другия епизод малко ми се разминате в камера. Малко трябва камера, не трябва добре. Чувам тате. Трябва към вече. За малко ще ми се отпусна телефона. Проверяваме. Чакайте. Ще отворя. Така, проверяваме. Мисията е изпълнена. Сега още една мисия ще ви награда. Свършваме. Малко дългичък стана този епизод, но... Извинете, че е дългичък. Това е последната мисия за днес. Последната мисия за днес. Утре продължаваме.
Ти наше утро. Чакай са малко. Тук. И след малко ще си тренем нещата и приключвам. Ще игра малко в камера. Това да кажа, нали? Ще мина малко мисийки в камера. Защото има и друг град, не съм тук това градче. Виждате ли колко зъбите има? И хора отиваме с продаваме нещата и това ще е за днеска. Ето са. Как? Енче, я обичам малко дрехите ми, дай да бе. Да, чакай. Ай, чао.